Хайде сега да направим един качамак. Три пакета ще сложим. Три, нали? Три. Окей. Сега е важно. Сега ще му правим дупка като на мома. Изказвай какво правиш. Сега му правя тук на дупчинка да ври. Да поври 5 минутки и бъркам. А сега ще бъркаме. Айде. Няма да загори. Как ще загори? Ще бъркаме до де стане. Какво ще стане? Майка ти. Аз не знам, не ти се бъркал, но мисля, че ти е малко по-силен удар. Убав е убав. Сега някой дома си го сваля на земята. И да го свалим. Свали го и натискай здраво. А на котоне да туря другото маслото. Ей, го поната ни. Няма. Да го сложим? Не мой още, не мой. Бъркам водата, така не може да сложим. Ще го бъркаме до ние са. Не сме слаби. Трябваше Мариана най-дебелата, дето... Пак и Мариана, айде. Ти Мариана ти си била финната, най-дебела. Ще не мога да бъркам, не? А па някак. Аха, глед. Той някой може да го набъркам, аз по-як. Айде, някой може да се включи. Айде. Така по-ячко е готов. Сега лъжите да си оставиш на мен. Ти си една. Сега? Лъжица. Имаше тук една лъжица. Ето че. Чакай, тук има една лъжица. Това е качамак, като не оставите доктор Яскир. И направихме реклама. Сега само зарвиш кръща. И не може да слагат кръст. Дай на тия деца на магазина. Те да го бъркат. Да ти не оставя. Рафи! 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 Кои е на тая лъжица? Дайте се. Коя взима един кап, да го носим директно до Ими. Това не е стабилна маса. Аз мисля, че е готово. Ми трябва на масло да се сложи. Рафи, айде! Чакай да го тури. Ще щупим тенджерата. Тавата къде е сега? Това е мое. Рафи, мисля, че е добре това. Ека? Това добре, нека да малко да подмажа хода. Дигне малко от това, малко да стигне тук. Само да се подмажа.
да се... Сега ще ме дигне. Дигай сега, дигай. Той всичкото няма го турим, много. Давай. Ма много ще стане. Много е. Много. Добре, това какво ще го правим? Ама да се седи. Друго нещо. Тук ще го... Тук ще го сложим масло. В тенчера. Но да си остане, това ще стане много дебило и няма да е убаво. Тук ще го сложим и на това мъдърце. Сега го мачкам, Слагай го тук. да стане лягушки за масълци. И си има още начиника. Давай. Ще чакаме и най-лъжниченка тук на... Давай, натискай. Готово ли е това? Дайте го на много да сега. Стана ли? Сирене остана ли някъде? Ама яко, Готово бе. яко принайде на пакет. Ай сега викам аз да приведа. Ами това трябва да го намачкаме. Това ли си вземала, Раби? Да. И аз това ми едно интересува, това да стане убаво. Нали? Ай, маслото като стане... Искаш ли? Ами, давай. Не го изсипай. Аз лъжицата ще го взимам да може да иде навсякъде. Накъде го да има. Сега ще го намажем с масълце. Профи! Къде го оставих сиренето, бе? Налучкала го съм, Казил. Налучкала го съм. Малко е масълцето, малко колкото е толкова. Едното ще го правим с сирене, така ли? Тук ще вари сиренето. Къде? Тук ли? Айде. Цялото ли да го слагаме? Да, нарежен навсякъде. Супер е, не е ли? Масло ще трябва ли да го изключа по това? Изключай го сега, но това може да си го забелива друг път. То е много мазно. А мазно? Надроби го с ръцете и да се става. Дай малко лъжичката на мене. Масло няма. Има бе масло. Ама как има на вас, за друго трябва за питките останали? Има още, да. Дай го това стопеното. Изтървахме го това. Мачка. Той така седи, той... Катя, дай ми това масло. Това е качамач. Това се еде. Ами сега веднага. Сложи малко. С кисело мляко. То няма бе! Къде Ако има на детство да му сложиш, още ще стане по-хубаво. Тя ще го